Гиней и съм на 9 години и съм втори клас. Добре. Какво най-много обичаш да правиш в свободното си време, Гюней? Да ритам. Добре. Имаш ли си любим футболист? Роналдо. Добре. Какъв искаш да станеш като пораснеш? Или не си го мислил още? Не си? Добре. Освен да играеш в футбол в свободното си време, какво друго обичаш да правиш? Имаш ли си други любими занимания, игри? Да рисувам. Да рисуваш, добре. Друго? Да гледаш детски филми? Да гледам филм. Какви филми харесваш? Дай ми пример. Бъмбълби. Бъмбълби, за какво става въпрос в Бъмбълби? За работи. За роботи? Да. Ще ми кажеш ли как се казваш? Казвам се Козей и съм на 10 години. Добре, Козей. Как те наричат приятелите ти? Козей по цялото име или някакво съкратено? Цялото. Цялото име, добре. Какво най-много обичаш да правиш в свободното си време? Някакви любими игри имаш ли? Не. Да рисуваш? Горе-долу. Добре. Да гледаш детски? Не можеш да не обичаш детски. Да. Добре, кое ти е любимото детски? Калинката е черния котарен. Добре. Обичаш ли танци, музика? Какво обичаш да правиш? Ти сега, ако не бях тук, какво щеше да правиш? Да си лежиш, да си почиваш? Какво? Да си играеш на нещо? Не се сещаш в момента. Да. Добре. Ти ходиш ли на училище? Да. В кой клас си? И аз съм във втори. Добре. Разкажи ми за училище. Харесва ли ти, не ти ли харесва? Как се справяш? Здравей, как се казваш? Аз се казвам Мехмед. На колко си години? На 12. Какво най-много обичаш да правиш в свободното си време? Да играя в футбол. Добре, друго? Всякакви разни работи, такива неща, да си играя с приятели. Имаш ли много приятели? Да. Добре, кой ти е най-добрият приятел? Исус. Исус, той на колко е години? Той на 12 и той на 12. И той е на 12. Наскоро ще стане на 13. Вие откъде се познавате? От училище или тук? От дома, от дома от се дома. познаваме. Добре. Кой ти е любимият футболист? Що много обичаш футбол, сигурно си имаш. На мен най-любимия футболист ми е Неймар. Добре, мислех, че ще кажеш Роналдо. Не. Ти като какъв играеш в футбол? Аз играя ляво криво. Ляво крило, добре. Можеш ли да ми кажеш как се казваш и на колко си години? Казвам се Фидаят, на 15 години съм. Какво най-много обичаш да правиш в свободното си време? Да чета. Сериозно? Добре. Коя е любимата ти книга? Или приказка, или какво обичаш да четеш? Приказки, приказки. Добре. А коя ти е любимата приказка? Тая за феята. Има една книга за фея. Така, за какво става въпрос? Една фея, която живее в захарница, при една баба, много стара захарница, обаче тази баба умира и майката решава да вземе захарницата, защото обича, си е спомня за детството, където си е крадал от бутче, захар. Да. Да, си е спомнил и е станало тъжно и майката решила да вземе захарницата от тях си. За спомен? Да. И после тя си има син. Синът намира захарницата, където си мисли, че е захар, но после си казва, Маля, каква голяма боборечка. А то феята, сигурно. Да. И феята казва, аз не съм боборечка, аз съм фея. Момчето не й вярва. И после